Никога не съм попадала на място, което е определено специално за срещи с адвокат. Но факт е, че винаги ми е осигурявана възможност да общувам насаме с лицето. Споделяли са с мен лица, които са били задържани, че им е обяснено, че ако поискат адвокат, задържането ще бъде по-дълго, защото трябва да се изчака явяването на адвокат. Споделяли се също, че са казвали, че ако поискат преглед от лекар, докато им бъде осигурена лекарска помощ, вече ще са си свършили работата с тях и ще излязат от районото и ще могат да си отидат. Споделяли са също така пред мен, че са им казвали: предай доброволно, подпиши протокол за доброволно предаване и предай вещите, иначе ние ще ги вземем от теб, обаче ти ще трябва да чакаш, защото трябва това нещо да мине през съд трябва да го одобри. И по този начин са мотивирани лицата да не упражняват правата си, за да бъде задържането по-кратко като време. Какво съм виждала обичайно в декларациите? Обичайно е попълнено, че искат да бъде уведомен избран от тях защитник, т.е. аз. Често се вписва името ми и телефона ми. Това е при лицата, които познавам. При другите просто, че желаят да упълномощят адвокат. Рядко съм виждала желание за преглед от лекар. Полицаите считат, че адвокатите вредят, пречат на разкриване на истината, пречат им да си вършат работата. Затова може би и не се допуска адвокат всякога от самото начало на задържането. Основният проблем за лицата, които са задържани за 24 часа. Има практика по извършване на беседи и по снемане на писмени обяснения на задържаните по случаи. Обичайно полицията не допуска защитник в тези моменти. Аз лично никога не съм присъствала на беседа. Случвало ми се да ми кажат: не можете да бъдете допуснати в момента до задържаното лице, защото с него се провеждат беседи. Моите настоявания да се прекрати беседата и да мога аз да разговарям с лицето преди то да разговаря с полицейски служители, не са били удовлетворявани. На лицата не се разяснява правото да запазят мълчание, напротив, всех се провеждат или беседи с служители, които са вътре в управлението, в което са задържани, или се изисква от тях да попълнят писмени обяснения или сведения за случая. И втория проблем, който е изключително сериозен според мен, е, че в България декларативно т.е. в закона съществува правото, уж гарантираното право да се обжалва заповедта за задържане, но това е неосъществимо в рамките на периода на фактическо задържане на лицето, т.е. в рамките на 24 часа.